Такова съм месец. Ти правя малко пи. Не, той лъжа. Лагна ми че бах дяк. Той лъжа. Направи бейбите, пресрещу някакъв бутляк. Не, брат. Много лаги, бе. Ти пресрещу някакъв бутляк. Не пи. Лак! Слушаш? Марта, няма да пишеш. Виж. Аре. Чакай, пак не дела пиша. Виж го тапак, чакай, ти си много тъпа. Къде тя влезата? Вижте го. Ти си много тъпа. Добре, за това да бяре. Надя подарък. Женичката цепи се слука, защото е жена. Женичката ма ще убие. Само с лък да се цепи. Не давай. Ти, брат, бачи ми се Да се върти. Да, мишката ми се върти. Опен моята уча. Моята оцелил. Гледай, брат, сега ми се върти мишката бързо. Взема ли ти кръвосъвки? Не. Но ясно, че ме взимаш. Дали ще убие? Тебе взима ли ти така кръв? Чакай, стоп. А? Е така, всяка стоиш взима ли? Не. Ма не когато, чакай, когато имаш огън. Не ми взима. Вече не нищо. Имаш такава полшанка. Ти всички полшанки ли спи? Не, имам още две чеки. Аз отивам да пия полшанката. Ама ти сега няма да пиеш. Аз ще пия. Не на сърце и половина, не можа да мълте. Бащи. Я съм моя ябълка. What? Какво ще телепортнем? Човек, аз играя с малък екран. Да не те убия. С мен. Ти ще ме убиеш така. Хубаво, ще чакам. Ще пиеш ли? Не. Хубаво, ще да си Опа. Колко полшанки имаш? Аз вече нямам всичко. Аре! Чакай, малко съм, бе. Аз казах, чакай, ти ме видиш. Ели. Без да цъкна. Какво направя? Без да цъкна за интерфер. На телепорта някъде гледа. Бах ти глича, човек. Бах ти глича. Бе, може да ме убиеш, човек. Ама на мен като ми лаги така не е хубаво. Умирам. Чак да умра. Ай, ще чакам. Няма коса, аре, блиц. Няма ли... Чакай, бе, ако цепиш главата си, бе. Няма ли храна? Аре, блица. Няма ми храна. Тъпля си, разбираш ли български, бе? Да, разбирам. Аре, И давай. това го правиш? Бия се. Бия се. Какво се биш, кажи, но с тъпите лъка. Виж какво е скинеш моя. На лъка са брои, са цепи само на Skywars. Гледай, бачи. На Skywars па се играй с метрия. Ама и лъка бавно. Чук самичка тук. С банди кама няма ми лаги толкова много. Мерси, че ти ме хелтна. Много съм мерсяна. Ще нямам храна? Чакай, бе, пак. Бе, чакам ти. Виж го, аз му викам, чакай, той много си тъпа. Аре, би са! Знам, че ти не разбираш български. Ти си индианец, нали? Виж го. Шибаняк. Кам, че утре ще смачкам в училище. Кам. Не ме покажи дора или който ли. Аре, би са. Не, бе, ти искаш ли утре ти да ревеш? На майка си пак. Да лежиш на табахтали. Хората знаят, че Генчо е срак от тъмното. А път
Тихомир го страх бите, да чрез като кенефа. Сам малко. Да, малко. Аз имам кенефа вкъщи, нека тебе. И аз имам. Какво мислиш? Имаш ли? Имам. Ти имаш вънка, как ще за някой страх. Имам вънка вкъщи, имам тъпак, не съм ден към тебе. И че да му обиде сърце и половина. Ега, бивам. Айде, чакам те, нали съм приятел, не съм като тебе. Нямам полшанки. И аз нямам полшанки. Да спитка. Ще чакам, защото съм приятел. Аре, давай, аре. Аз вече нямам полшанки хубави. Еми ти ще ме убиш, чек на мен. Нямам много полшанки, лаги ми. Аз нямам нито една полшанка. Аз имам, брат. Аз имам двечки. За какво мисля, че двечки ти аз знам. Само да мра. Аз имам ябълки. Ама плюс сами лаги, това е дарно. Мако, пак ще победиш. Не, ти ще ме убиш, но аз нямам... Да, бе. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Айде, чакам те. Едно сърце бях, трябва да му удариш. И аз бях на 1,5. Аре, давай. Чай прави си на сурки, чакай. Биеш ли ма се? Давай. Чакай. Ти полаги ми, бе. Айде, да. Да, лаги ми, ето. Ти на колко чанка играеш? На 3. Мага, са толкова с малко? То така трябва да ми. Не е вярно. Може на колкото си искаш, аз игра на 16. Оп, виж как да умра човек. Имаш ли така и полшанки? Не, Колко и ябълки имаш? аз нямам нито бълдънка, нито нещо. Колко един печката вари вратата отворена? Диджи. Ти се хвърли самите си съм се. Ти утре ще видиш. Ми хората това си под мене. Човек се снимаш как рибът. Не. Хора, това си под мене. Абонирайте се за моя канал и за PvP. Не се абонирайте за мен, само за мен. И да. Защото И аз съм да, против. абонирайте само за мене, без PvP.